на воля беден се родил, но сърцат пораснал малкия Васил. Имал глас на слави и лов за мак, на целцата родни спускал се без страх. Неговите думи вдигнали на крак, беден и заможен, старец и хлапак, ободрил народа в мъка и беда, готвил го да тръгне в бой за свобода. Но знал султана, повеснял тят и потеря пратил след юнака млад. Криели го дебри, пещери, скали, пазили го хора, зверове, орли. Братле, расти ми, бързо порасти, силата на Левски да добиеш ти. Но прочака брат, че всеки вторва път, смерите с ракета, утре ще лечат. Васил Иванов Кунчев, казваше се той, име знатно и велико, човек хитър, сърце силно и юнашко, от семейство известно майсторство. Събраха се знатни човеци на военни упражнения. Скочил Васил, прескочил трапа. Име Ловско получи доказ, Васил Левски стана той за час. Като ливар и въздищар, но обличаше се той по дърво и камък, диреше гвардията турска, тайни комитети организираше вече той за свободата на България, беше готов да скочи на бой. Но хванаха го ветер от панчето на флота, запрежда го върховата, покараха висока. На самото съдиха те, Левски чрез бесилка, за дето за България се бори, Стаси грозна чернилка. Той за нас умрял, за наш живота си дал, за свобода дома всеки загинал, Васил Левски. Неговото име още повтаряме, пред пролета му се кланяме. Той за България умрял, за наш живота си дал. Цветя нося пред теб, ти за нас и светец, апостоле, живееш в сърцата ни, жертвал си се за страната ни. Левски, как хубаво звучи, това име край нас. За теб написах стихотворение, дано харесаш моето творение. Силният характер, несумимият дух и неизмеримата смелост на Левски го правят безсмъртен. Той е един от най-достойните синове на България. Човек, който не мисли за себе си, а за цял един народ.